Испания, Шотландия и Нидерландия са готови да приемат фенове на срещите от Европейското първенство по футбол през юни. Те са последните държави, които са дали гаранция пред УЕФА, че ще се справят с изискванията в анти-ковид борбата и ще могат да предложат позабравената привилегия за феновете да са по трибуните. Испанските власти съобщиха, че ще могат да осигурят една четвърта от капацитета на 53 хилядния Сан Мамес Билбао. Срамително сходна е бройката и за привържениците, които ще присъстват на Йохан Кройф Арена в Амстердам. Там ще бъдат допуснати 12 000 зрители, всеки от които обаче трябва да представи отрицателен резултат за COVID-19. Шотландското правителство също съобщи, че ще допусне по 12 000 фенове на четирите срещи в Глазгол на Хемдън парк. Има вероятност държавите да загубят домакинските си права, ако ръководните органи им смятат, че ще има риск за населението или не могат да смогнат с организацията по допускането на определената бройка от фенове по стадионите. Подобни гаранции на този етап все още няма от Дъблин и Ирландия е на път да загуби своето домакинство на Европейското първенство. Ръководството на Футболната асоциация на страната заяви, че към този момент не могат да гарантират сигурността на феновете и не могат да дадат пълни гаранции пред организаторите за това, че ще се справят с нелеката задача.